Dobře, že ty tvá se boxory veče nad 92 kg, to je boxory s mnogo silno mnogo silni удари, макар че някои от тях нямат и така необходимата в тежка категория, особено там където ударите са много силни, необходимата силна психика. Ето е ще един обратен гард. Това е твърде стегнат ми изглежда, обаче Дмитро, начина по който той веднага отстъпи след като получи един силен удар и при това краката му бяха доста нестабилни. Още не са се разбрали двамата, все още не са усетили каква дистанция да пазят. Ето че узбекът обаче показа и класата си с едно изтегляне по-скоро в страни. Той успя да нанесе силен удар, силно ляво круше в брадата на Дмитро Ловчински. Украинецът изглежда, че твърде късно е решил, че може да стане боксер. Личи му и начина, няма никаква координация, как губи равновесие при всеко едно посягане на боксерът от Узбекистан. Рано или късно ще се стигне до една по-остра размяна на удари. Аз съм сигурен в това нещо. Ето един чудесен апъркът, изпълнен от узбекът, с една добра подготовка преди това на предностоящата ръка. Той не посяга иначе и съвсем е правилно да постъпва така, защото иначе може да бъде контриран с по-силната лява ръка на украинеца. Поне така ми се струва на мен, че е по-силната му лява ръка. Виждате още един път как губи равновесие при не така сложното изпълнение на лев десен прав в главата. Така е, ние сме в първия ден на турнира Странджа, така че ще видим и някои матчове между неравностойни съперници. Но обещават мачовете в тежка категория да се превърнат в истинско зрелище в следващите дни на състезанието. Ето още един път, чудесна финта преди това и след това ляв прав в главата и ляв прав още един път. Да. И забележете, това е едва първият рунд, а вече липсва необходимата свежест, липсва тази бързина на реакция у боксерът от Украина. Той се остави да бъде ударен точно тогава, когато неговият съперник беше твърде близо на него, тегли се леко и след това с един ляв прав или може би един къс ляв прав беше това отново накара боксерът от Украина да се разклати. Каква голяма разлика между боксерите на Украина, тия, които видях днес, и тези на Узбекистан или на Казахстан. Може би те са правени сякаш под един кълъп, винаги с чудесно разиграване с краката.
Добре се пази. Лази Узбека, виждате как дига своето рамо. Добър боксер е Узбекът. Да, в това няма вече никакво съмнение. Как добре си измерва дистанцията с предностоящата ръка. Ако ме питате мен, аз бих правил този матч. Твърде голямо е превъзходството на боксера от Узбекистан. Дмитро, поне сега ми се струва, че се мъчи и се подлага на едно малтретиране. Ето още една чудесна атака на Лазиз Бек с десен лев прав в главата. А ние сме едва в втория рунд. Най-интересното, че както вече и преди това се изразих, или са много милостиви тези боксери на Узбекистан, или не могат да удрят силно. Самия Лазиз Бек реши да бъде малко по-пасивен, да вдигне ръцете си горе, да даде шанс или някаква надежда на украинеца. Това може би не е и случайно, иска той да се открие, така че да може да му нанесе силен контраудар. Трябваше да има нокдаун. Твърде голямо е превъзходството, макар че нямаше. Не беше повален боксерът на земята, но той беше в състояние гроги. 30 секунди до края на втория рунд. Ето, че на Лазиз Бек изглежда, че реши да позволи на своя съперник да го удари. Може би малко се отпусна, но това може да се окаже и твърде опасно за Узбекът, тъй като не бива да подценяваме и ударите на Дмитро Ловчински. Последен рунд, последни 3 минути от това мъчение, на което е подложен украинския боксер Дмитро Ловчински. Макар че в края на втория рунд той бе реализира няколко удари. Но просто защото това му позволи Лазиз Бек. Този рунд едва ли обаче ще бъде така, да. Просто Лазиз Бек трябва да се активизира малко. Добре. Един ляв апъркът. Отново лявия апъркът в действие на Узбека. При това доста точно. Също едно, според мен, е добре обмислено действие, за да си свали ръцете долу украинецът и тогава да стане уязвим в главата. Но това е моето умозрение, може би в главата на Лазиз Бек има друга идея.
Не. Почват да стават хаотични действията на Лазисбек, което ни най-малко не ми харесва. При такова увисване, такъв удар, в който главата е изцяло открита, може и да бъде наказан. Твърде лекомислен е той, още повече, че стои на бойната дистанция. Но пък и неговия съперник не е способен да направи каквото и да е било по-съществено. Ето, тръгва в атака не за друго, ами за да може да се приближи до съперника, така че да рискува по-малко. В тази бойна дистанция, в която си позволява да стои Лазисбек, позволява си го не за друга, ами просто защото е по-бърз от своя съперник и може да го изпревари, а такава му е идеята. Изчаква просто да чуе последния гонг, както единия, така и другия. Остават някакви секунди до края на матча. Ясно е кой е по-добрия боксер в ринга. Боксерът с червения екип заслужава победата, за да се придвижи към четвъртфиналите. Много боксери има в тази категория до плюс 92 кг. И ще видим със сигурност много сериозни битки. Нарендър е един от боксерите, които спечели победата си. Боксерът от Индия, Нурлан Сапарбай от Казахстан, Варослав Дороничев, който не ме впечатли особено, но въпреки това ми се струва, че ще окаже сериозна съпротива на своя съперник, който гледахме преди малко, Лазисбек Милохонов.